Дай му иначе. Гарджо, батко. Обикновен човек, който сега в този момент ще се обърне към хората. Защото 2016 хората не ги фаща умората да говорят за хората. И по-специално се обръщам към всички тия, които говорят и смятат, и считат, и мислят, че съм луд. Да, луд съм и много добре го знам. Работата не е там, работата е там, че вие си мислите, че сте нормални. И така, искам да се обърна също и към нежния пол. Към всички мили дами, на които на външен вид са жени и също, защото има два вида, и към всички мъже, които отвътре са жени. Така. Цял живот се оплаквате, все някой ви е виновен, тъпо ви е, скучно ви е, цял живот търсите различното и в деня, в който го намерите, бягате, защото било странно. Ай, обясни ми как. Обаче не знаеш, че всяко странно е двустранно. Демек, докато ти е студено, може да те опари, и докато ти се смее, може да те ошамари. И тук мача свърши. Разбрали.